Горьовов от Business Trend и в това видео ще разгледаме някои елементи от on-page на сайта, като ще се спрем по-подробно върху съдържанието и неговата структура. Отворил съм тук един произволен онлайн магазин, който считаме, че е добре направен с добри продуктови страници, за да го дадем за пример. Това е сайта Кокетна. Ето как трябва според нас да изглежда една добра продуктова страница. Имаме снимки на продукта, съответно имаме възможност да изберем цветове, като снимките се сменят динамично. Съответно може да посочим размер или да видим допълнителна информация в таблица с размерите. Дават ни се възможност съответно да добавим в потребителската кошница или да купим продукта без регистрация и също така да го отбележим в любими, ако още не сме сигурни, че искаме да го купим. Тук виждаме самите снимки на продукта, едно описание, което според нас може да бъде малко по-обширно, допълнителна информация за материалите и съответно доставка и връщане на стоката. Надолу страницата продължава с последно видени продукти и съответно възможност за свързване и така наречените call to action, нуждаеш се от помощ, информация при връщане на продукт или безплатна доставка. Според нас това е един оптимум на страница, която съдържа продукт и може спокойно да вземете пример от нея, съответно при изграждането на вашите онлайн магазини, като елементи, които са необходими, информация, която да поместите. Ето тук виждате, има възможност и продукта да бъде оценен. Всичко е изчистено и същевременно информативно. Сега ще отидем на една страница от нашия сайт, която искам да ви покажа. Това е продуктова страница, която предоставя услуга. Ето как трябва да изглежда една такава страница. Както виждате, заглавието включва ключови думи. Първо започваме с презентационно видео, така наречената Rich Media. Това са видео, снимки, инфографики, GIF, видео, представяне на нещо полезно за потребителите, кратко описание за услугата. След това имаме цените с обяснение към тях и Call to Action формичка за контакт, която дава възможност веднага при въпрос да се изпрати запитване. Виждате, че всичко е графично разделено с едни леки линии, които са много така приятни, отморяват очите и дават възможност съдържанието да се сканира много бързо. Тук имаме съответно боксове с информация допълнителна, етапите на самата услуга, отново кратко видео за тях, тъй като хората много често предпочитат да изгледат 1-2 минутно видео и да разберат много информация, за която иначе трябва да прочитат страници и страници с текст. Отдолу имаме портфолио към съответната услуга, когато човек иска да види успешни наши проекти и често задавани въпроси, които се разгъват при клик и съответно дават възможност човек да се запознае с първите неща, които би си задал като въпроси за съответната услуга. Имаме Call to Action бутонче най-отдолу и последните новини от блога ни. Също така не забравяйте снипетите, които дават възможност да се постави това микроформат, извинявам се, който дава възможност да се постави оценка или друга информация за страницата и фултър с други полезни линкове. Общо взето по този начин, структурирайки страницата, човек остава с впечатление, че тя е изчерпателна, може да намери цялата информация, която го интересува, като се започва от най-важната информация и се върви към все по-детайлно обяснение за услугата. Благодаря ви за вниманието и хубав ден от нас Business Trend.